И отново тематично. Не, че нямам за какво да говоря или какво да кажа. Тя остата ми изключително голяма. Тие да ме познават, знаят, че мога да говоря. До безпир мога да говоря. Казвам отново тематично, защото ще кажа няколко думи за един младеж. Аз не се сещам как му е името, но там от коментара ще го видя, ще го напиша в клипчето в заглавието или в пояснение там към заглавието. Само да кажа, че съм в Любек и отивам към порта, към Травемунде, към Маймунде. Миналата седмица да бях тук. Сега нашия ще се бутнеш, защото аз съм десно. Не съм десно стоящ, ама завивам надясно. Не се бутна. Много хубаво направи, че не се бутна. Да. Да, ви разбрах защо ме вади моето от тук. Деве се можна от там. Мислех да се пробвам да стигна до порта, обаче понеже имаше на Хамбург задръстване и аз трябваше да го избегна, влязох вътре в града. Защо правеха на магистралата, не знам какво правеха. Дали са имали ремонт, някакви ремонтни дейности или нещо с такова ли са се ушмулили, че имаше задръстване. Та на практика преба малко работа, аз 5:30 трябва да се бия на порта. Сега 5 без 15. Порт казвам, а то си е на пристанището всъщност. И имам 20 км, не е нещо кой знае какво. Сега след малко съм там. Папира съм го написал да трябва да вляза. Така че отивам директно на вратата. Миналата седмица имаше един кривак. А жена каза, аз му казах здрасти, той изобщо нищо не каза, се едно, че някоя мумия там вътре, ама явно му е писнало такива като мене. Няма да казвам нищо за колегите. Те знаят в нашата гилдия колко сме многоточие, нали? Какви сме многоточие. Та. Един младеж беше питал какво трябва да направи, за да стане шофьор на камион. Понеже не го знам на колко години е, дали ученик или вече работи, ще изкажа мнение. От гледна точка приемам, че е ученик там 10-15 годишен. Да. Уважаеми младежо, аз се обръщам към повечето такава младежи, за да не обида, че някой може и да са старци. Може да отидат вече в зоната на страша. Да не ги обида, затова казвам младежи. Той е светло, така казваше, и младежи. И те не знам, сигурно от него така. Но не е важно това. Това, което трябва да направи младежи, първото е да заляга над учебниците. Казвам да заляга над учебниците, означава наистина да заляга над учебниците. Да учи математика, да учи езици, естествено и български, да е грамотен писмено. Отделно е добре да се интересува от физика, да знае какво е хидравлика, да знае какво е пневматика. Хайде сега ще видим какво ще стане. Майка, ме не мога да се дръпна и той е начи. Дей, каква такова. Това е Тойотата, ама майната ма се оправя. Та първото, което трябва да набляга младежа на учене. Ама това го казвам абсолютно сериозно, не е просто някакъв такова нещо за учене. И наистина трябва да набляга на учене. След като приключи с училището, да кажем, че се завърши средното образование, за да е шофьор, не му трябва висше образование. Сега не знам дали са останали такива училища, в които може да се учи за шофьор. Преди 30-тина години ги имаше. Преди 20 също мисля, че ги имаше. Мисля, че и все още ги има, да не кажа. Най-вероятно са останали.
А ако са останали такива училища, директно там да се, да се настани младежа и, и да дързае отново върху учебниците. Там ще му дават, ще го учат точно на кой е пневматична система, кой е хидравлична система. Естествено ще го учат и за токовете по автомобила, което аз си признавам, че ми е, на мене ми е слабата част. Аз от ток абсолютно нищо, не че нищо не разбирам, де, но като цяло съм достатъчно бос, за да кажа нещо. Единственото, което знам, че тока е като водата, въобще не е глупав. Тоест, намира най-слабото място, където да излезе. Ето това знам за тока. Да се върна на това, да не се отплесам на това, което беше попитал моя младеж. Ако се намести в такова училище, ако се запише или ако се класира, това е много добре. Защото ако учи и внимава в час и си следи уроците, това означава, че от това училище ще излезе с C категория. После, ако иска да следва в университет, мисъл, въобще не е излишно, но ако ще става шофьор, това като цяло висше образование няма да му трябва. На него самия в живота някога, някъде, може и да му потрябва, но ако ще е цял живот шофьор, честно казано, абсолютно излишно е да губи време да се свиши. И като излезе от там с тази C категория, една година трябва да се намери работа по специалността. Може и да не е по специалността, може и да не си намери работа. Добре да си намери работа, разбира се. Колкото повече опит, толкова по-добре. Ако не си намери, да е жив и здрав. Не си я намерил. Просто трябва да мине една календарна година. Поне по този закон, който е в момента. След като мине тая една календарна година, може да отиде и да се яви на запише за Е категория, се запише. Аз се чуя да кажа дали трябва да запише курс или то на практика си е курс, да. Трябва да мине практика. Не съм сигурен дали се минаваха листовки отново. Тук ще излъжа, за да не кажа някоя глупост. Мисля, че не се минаваха листовки, мисля, че се минаваше само практика. Има там, примерно, зависи ако е с прицеп или ако е с хенгер. Има там да закачи, да откачи. Едно време имаше полигон, сега не знам как е. Макар че това, дето аз го карах на полигона, по-скоро беше смешка. Не е значение, там връщаш назад и между едни конуси. Не е бре, къде па се огледа типа едете и тебе. Та, моето силно казано, че е било полигон. Върнах назад, както казах, между конусите. Закачих, излязохме, покарах малко и он ми вика, слизай, това е. Не каза, слизай, пардон. Вика, обръщайте, се върнахме там. Само вика, еди кога си вземеш това тескерето и това е там. Това беше. Тоест. И оттам след младежа, след като си вземе документа, защото ще мине, той ще мине първо курсовете, после изпита, след това ще почака там, да кажем, нямам си на идея за колко време става книжка. За седмица ли, за месец ли, за две седмици или за месец и половина, не знам. Добре, ако ще работи в България, в смисъл не е добре, задължително да си извади психо. Ако ще работи извън България, което горещо, аз ще говоря вече на ти, нали, защото горещо ти го препоръчвам да прескочиш България. Знам, че вече има фирми, не вече, имаше и по принцип, и преди това имаше фирми, които си плащаха всичко мотамо. Тоест и сега има такива, но като цяло те са някакви единици. Повечето лъжат, габаркат и се ебават. С това чисто сърдечен, най-така добронамерен съвет, прескачай българските работодатели. Дори да си сигурен, дори да си ти някакви братовчеди, там роднини, някакви братя, сестри, тогава пък е още по-лошо. Ще се изпокараш с роднините. Така че моят съвет, най-добронамерен е, прескачай директно българските работодатели.
и си търси работа извън България. И тук вече идва, нали, другия въпрос. Как да си намериш работа при положение, че нямаш опит? Въобще това изобщо не трябва да притеснява. Нямаш си на идея какви хора се качват да карат без да имат опит. Просто назад не мога да паркира, той напред не може да кара камиона, той не може да го закачи, той не може да го откачи. Страшна работа е, просто е страшна работа. Така че това въобще не на те притеснява. Как да си намериш работа? Е, тук е тънкият момент. Започваш, прескачайки България, започваш да търсиш фирми с преводачи. Или да търсиш, да се качиш при някой твой приятел, който работи в фирма, да кажем, във Франция, или в Белгия, или в Холандия, или в Англия, или в Германия, или Испания, Италия, все това няма значение. Но да не е България. Ако по някаква причина решиш все пак да се хванеш в България, не разчитай на нищо хубаво. Ти опита така ли иначе го придобиеш и на двете места, той е важен. В началото няма как да получаваш много пари, ясно е. В началото ще трупаш опит. Така че не търси подвола теле. Тоест, дет се вика, хвани се дори за по-малко пари, за да натрупиш опит, да натрупаш опит, който в последствие ще е много необходим. Покарай няколко месеца, качи се при някого, без значение, че парите ще са малко. Ако избереш да се качиш в България при някой, може и после да ме псуваш, ако ти дам такъв акъл да го направиш. Ако избереш да излезеш навънка и се намърдаш във фирма, в която има преводач, пак е куца офертата, защото може да се получи, че там ще излезе някой тапак местен и той ще такова, ще ти направо ще ти разкаже и той играта. Така че единственото, което трябва да направиш, е да не се отказваш. Да си изкараш документите и да почнеш да търсиш варианти. Или приятели, или познати, или от интернет. Отваряш, четеш, пращаш автобиография и пишеш, че нямаш опит и те ще знаят кого взимат. Няма да ти предложат много добра пара, но пък ще ти предложат опит. И оттам осетна вече, като мине половина или една година, гаранция ти давам, че се чувстваш по-сигурен. Пък след 3, пак след 5, пак оттам насетне, нали, ако го правиш това нещо постоянно, бъди сигурен, че нещата ще се променят много, много, много. Тоест, на практика след година или след половин година, тоест, за това време ти ще си срещнал достатъчно хора по паркинги, по фирми, ще си говорил, че имаш страшно много информация, ма страшно много информация за това на къде да се ориентираш. И ако някой види в тебе благонадежден работник, дори ще ти предлагат работа. Ще ти кажеш, дей, отиди там, така и така, там са такива парите, такава и такава работа. Така че, общо взето е това. А ако по някаква причина, нали, не си ученик, просто дигай телефона и почвай да звъниш по приятели, които карат камиони някъде навън. Това е, друг вариант няма. А ако не си ученик, разбира се, имаш документите. Ако ги нямаш документите, ясно е какъв е каналния ред. Междувременно, ако си ученик и не си много финансово така подкрепен, много добре, съветвам те да се хванеш някъде на работа. Летата да не тичаш напред-назад да гониш мацките, ами да си намериш някаква работа, без значение каква, да изкараш там някоя стотинка, и да си подпомогнеш курсовете и естествено изпитите, после документите. Това, което пропуснах да кажа, а тръгнах да го казваме, че ако работиш извън България, не ти трябва психо. За България ще ти трябва психо. Дигитална карта трябва да се извадиш и освен всичките ти неща, трябва да минеш един курс и изпит. Сега мисля, че вече курсовете са задължително, по-напред не можеш и да не се ходи. Т.е. вземаш си книгите и се четеш у вас. Даже някои директно са се плащали и изобщо не са и ходили на този курс за професионална компетентност. Но тук вече ти ще си прецениш. Трябва да имаш такава карта за квалификация на водача, т.е. така наречената
професионална компетентност, на което руснаците казват код 95, както и тук го именуват в Германия, код 95. Тоест, ако на практика дойдеш да работиш в Германия, ти ще си смениш в един момент книжката с немска, те ще приберат българската книжка, както и карта за квалификация на водача, въпросната професионална компетентност. Това на практика в България с български документи са две пластики. Ето идиота какво прави. Значи го глежда се в табелите, аз не съм го изключил, защото тръгна в тебе. Айде, му няма значение. Това може да ви, докара, да ви докара или инфаркт, или инсулт. Това е голяма дивотия, ама майната. Там в Германия всъщност е една пластиката. В книжката отзад в графите, където са ти категориите, пише, че имаш така да се каже този код 95. И това е разликата. И оттам насетне вече си ти, като ги имаш книжката, професионалната компетентност и психото. Телефона, интернета, приятелите и почваш. И не очаква нищо хубаво. Бъди готов за общо взето за бачкане, за неспане, за нередовно ядене, за не много качествен семейен живот. Много трудно ще да задържиш семейство или ще направиш, или ще създадеш семейство с тая работа. В смисъл, жената трябва да е, ама трябва да е, ама железо, ама чук трябва да е. Затова е много хубаво да си намериш първоначално, ако си ерген, да направиш първите там, да не знам, не повече от, да не станеш не повече от 25 години, за тия там няколко години да направиш някой лев, и след това като решиш да се задумиш, директно да си сменяваш работата и да можеш колкото повече си вкъщи. Аз съм много, парите ще са най-вероятно по-малко, дай Боже да са същите или повече. Може и автобусен шофьор да станеш, всяка вечер си у вас, разбира се, парите ще са по-малко, но ще имаш прекрасен семейен живот, ако, разбира се, би искал да имаш поколение, да имаш деца, да им се радваш и така нататък, ако, разбира се, нямаш. Та тъй, общо взето е това, което казах, не виждам какво повече има да се казва. Аз съм на порта, сега ще се насоча към на порта, на пристанището, мама му дева. Сега дълго към това. Към вратичката, да се мушна долу да видя моя къде ще ми яде густа и после са ми писали по влекар да се прибирам. А, колко е 5 часа идеално? Идеално! Буква А, врата, буква А. Тук сега горе-долу има къде се спре. Предния път пак към 5 часа като дойдох. А, няма къде да се влезе, викаме, ба му майката му и ба. Къде, сега ще трябва да спра телефона, защото он ядолу ще го види това нещо и въобще няма да му хареса, че съм минал тук с включен телефон.